7 януари 2012 година етиопски календар или 16 януари 2020 година европейски календар брой 003 21 20 12 в името на А всичко Бог в името на А нашата майка Вригин Мари причината да се издаде това писмо за изпълнителен ред от всемогъщия Бог, доверени слуги и робие, да информира всички днес супер сили САЩ, Великобритания, Франция, Китай, Русия, а също и Саудитска Арабия, Египет, Обединени Араба Емирства, Индия, Германия, Канада, Норвегия, Северна Корея, Южна Корея, Иран, всички компании, чието имена и главни букви бяха споменати в съобщение 8 международни организации като МВФ, Световната банка, ще бъде първата цел да се изправи пред най-разрушителни действия, унищожаването и прекратяването на цялото си същество днес след пускането на настоящото писмо за изпълнителна заповед всички мерки, които са ви казани в съобщение 1, 2, 3, 5, 6 и 8, ще бъдат в сила веднага след като сте информирани в лицето на всемогъщия Бог вашата всичко е днес, цялата си енергия, управление с всичките си мъже и жени под помада и обслужване се остъргват и се хвърля към стопената ап огън за неудържима продължителност от време. Преди да започнете да четете тези писма, първо прочетете думите на всемогъщия Бог от ПСАЛМС 83, не почивай, Боже, Боже, не мълчи, нито тишина, защото враговете ти правят размирица, а онези, които те мразят, носят главата си високо, те измислят хитри схеми против народа ти, и заговорете против онези, които сте направили съкровището си, иди с тях, те викат, нека вече не са народ, нека името на Израел вече да не се помни, са едно на ум те се бяха договорили заедно да направят лига срещу теб. Семействата на Едом на измаилтяните, мъвците и агаряните, Гевел, Амон и Амалик, филистимците и гражданите на гумите, Асирия също им съюзник, всички от тях заеми за помощ към потомците на Лот, се справят с тях, както с Сисара, както с Джабин, от потока на Кишон, който падна победен, когато Мадиан падна при Енхарот и бяха разпръснати на бойното поле като Тор, направи първенците им като Ориф и Зив, да направи всички като бежанци, като Зеве и Салман, защото те казаха, ние ще вземем за себе си всички пасища на Божия народ, разпръснете ги, Боже, като трън, като плява пред вятъра, като огън, бушуващ през гората или пламъци, които пламват по хълмовете, преследвайте ги с бурята си и ги смущавайте със своя бурен вятър, изпитвайте срам върху главите им, Господи, докато те не признаят величието на Твоето име, нека бъдат унижени и да живеят в непрекъснато ужас, нека почувстват срама си и да загинат така, че нека научат, че Ти сам си Господ, Бог Всевишен над цялата земя. Както виждате думите на Всемогъщия Бог погоре, кои са днешните врагове на Всемогъщия Бог трябва да е ясно, Ти си най-дъгови враговете на Всемогъщия Бог, в който Вие надминава хиляда пъти на Вашите предци, на Амалик, на Аман с гафилистимското и много. Това писмо би могло да се посочи като изпълнителна заповед на Всемогъщия Бог, доверен на роби и слуги, както е добре известно от всички заинтересовани държави по света като цяло бяха изпращала съобщения, които се отразяват на бъдещата ви съдба и съдба почти години. Както вие вършихте всички престъпления и грехове съзнателно както вашите предци, Лот и Содомит, всички послания 1,2, 3,5, 6 и 8 ви бяха казали неуморно, но нищо положително не се виждаше. Посланията се опитаха да ви посъветват и предупредят за дълбоко вкоренените ви грехове. Ти си направил и все още правиш това е омразният грях, пренебрегвайки и нарушавайки всемогъщите Божи съвети и предупреждения, вие все още живеете по собствена воля. Вие също приехте и практикувахте законите и завещанието на дявола, като вършите това забранени престъпления и грехове, никога не съжалявахте и не се разкаяхте, като коленете пред всемогъщия Бог. Почти 2000 години минаха, като те чакаха, но все пак никога не се разкаяхте, поскоро все още вършите и практикувате най-омразните
Грехове и престъпления в лицата на Всемогъщия Бог. Както знаете много добре, през последните години, всички съобщения 1, 2, 3,5, 6,8 бяха изпратени до вас чрез посолството ви в Адис Абеба, Етиопия. Сигурен съм, че сте получили всички съобщения, но никога не сте го правили, както ви съветват съобщенията, но напротив, вие направихте отрицателния или обратния начин, пренебрегвайки съобщенията, непрекъснати съвети и предупреждения. Вие показахте своята арогантност и омраза към Всемогъщия Бог. Търпеливо те чакаше толкова години, но безрезултатно всички нации, правителства, тазинар, международни общности, водещите в звета Г8, Г20, ЕС, Арабската лига, всички в целия свят, над 200 държави, с цялото ви население и вашите обичани вероизповедания като католици, протестант, ислям, сахинтоизъм, индускиизъм и толкова много демонизирани религии и култури, които са инкубационни машини от демонизирани вероизповедания, почти бяха обхванати и контролирани цялата лицата на земята. Кристално ясно е, че всеки мирянин може да го види. През последните години тези съобщения ясно ви казаха какво сте направили и все още правите в лицето на Всемогъщия Бог, пренебрегвайки го. Вие разглезахте целия свят, знай грозните си грехове. Направихте Содом законно, прелюбодейство като право на всеки човешки род. Изтрихте напълно истинската вяра, Тевахедо, православен от всяко кътче на земята. Демонизирате целия свят и наложихте демонизираните закони и традиции във всяко ежедневие на човека. Мил, вашите очи, уши, ум и сърца винаги приемат врага на Всемогъщия Бог. Това е дяволът. Вие се подчинявахте на дяволските заповеди и заповеди без колебания. Като цяло вие се покланяте на най-омразния враг на Всемогъщия Бог и неговите синове, който е демонът. Нека отново ви напомним, че това писмо, което ще получите, не е съобщение, което може да ви предупреди, по-скоро това е командно писмо и решение от Всемогъщия Бог, доверени слуги и роби, което ще действа незабавно, когато попадне във вашите ръце днес. Не е вчера, всички неща ще отминат преди да станете история. Е трябвало да се спасите от смъртта си по душа и плът завинаги, би трябвало да сте ги използвали по времето на съвети и предупреждения, както много добре знаете за нас. Ние живеем в Етиопия, въпреки че нямаме офис или армия или апарат за сигурност, който да действа като правителството, но ние имаме сила, която няма да се види от очите ви или да бъде чута от ушите ви. Ръката на Всемогъщия Бог, която измерва везните и съди, не можете да видите, но когато действа, можете да я усетите по резултатите. Когато говорим, това, което искаме да кажем, го казваме чрез неговото име. Това ще стане, както казахме, защото ние имаме доверие и оправдани роби и слуги на него. Може да сте предубедени от нашите думи и изпълнителни заповеди, когато се сблъскате с пагубните и заличаващи действия. Не забравяйте, че ние сме надеждните слуги на Всемогъщия Бог. Той упълномощи, назначи ни, даде ни право да изпълняваме своите завещания, заповеди и решения, които да бъдат вложени в дела. Въз основа на тази сурова истина и факти, целият свят е подложен на подчинение на нашите заповеди и решения, в които ние издаваме от името на Всемогъщото Божие име. Все пак вярвам, че начинът ви, по който сте израснали, никога няма да ви позволи да се позиционирате положително. Така че, ако пренебрегнете или се опитате да възпрепятствате или правите пречка, трябва да знаете, че никога няма да останете без тежко наказание, че най-унищожителното ужасно огън ще ви изяде. Когато подготвях тези писма за изпълнителен ред, чух президента на САЩ Доналд Дъкотне да говори на звета като цяло. Благодарение на военните си действия и убийствата си срещу генерала Иран, Иран също предприе мерки за противодействие от ракети баражи. Въз основа на тези действия той каза, че генералът е чудовище и терорист. Не е изненадващо да нарече друг човек чудовище, но за мен, който е най-арогантното чудовище на нашия свят, вярно е, че САЩ и братята ви по оръжие като Великобритания, Франция, Канада, Германия и много други са невиждани чудовища, масови убийци. Защо не виждаш себе си така, както виждаш другите? Запомнете,
действията и наказващите ръце на всемогъщия Бог, които скоро ще се случат. В Етиопия ще бъдат добър знак, който ще ви каже, каква ще бъде следващата стъпка за вас опустошителните, унищожаващи действия, които ще ви отнемат, никога няма да видите в историята на човечеството. След появата на това писмо ще видите какво означава днес не е вчера, разбира се, че се опитахме да ви предадем това, което всемогъщият Бог ни е наредил да ви кажем както свидетелстват всички човешки видове, всички думи и заповеди на всемогъщия Бог са били изхвърлени и погребани от всички нации, правителства, институции, международни организации, медии, преси, които покриват всички лица на земята. Целият свят е почти потънал от греховете на грехове като Содом, прелюбодеянието и много безименни престъпления и грехове. Всичко има ограничаваща точка. Вашите грехове и престъпления никога не се виждат в звета, това надминава вашите предци, живели по времето на Ной и Содом. Това е причината всемогъщият Бог да реши да ви прекрати и да ви погребе в разтопеното огнище вечно и завинаги, както споменах погоре. 7 съобщения бяха издадени и разпространени за почти години. Ти не направи нищо, освен изминалото време, значи си пропилял времето си на покаяние и все още си стоял против волята на всемогъщия Бог. Запалихте гнева му, ясно е, че ще плащате скъпо. Думата на всемогъщия Бог гласи следното. Псалми 94, Господи, Боже на отмъщението, покажи се, стани, съдия на земята, накажете арогантните, както заслужават. До кога нечестивите, Господи, колко дълго ще извисят нечестивите? Злите вършители са пълни с блъскане, хвалещи са и хитри. Те побеждават народа ти, Господи, и потискат твоите изборни нации. Те убиват вдовицата и непознатия и довеждат без сиреца до смърт. Те казват, Господ не вижда, Богът на Яков не обръща внимание. Внимавайте сами, най-груби от хората, глупаци, кога ще бъдете мъдри? Този, който е насадил ухото, не чува ли? Който оформя окото, не вижда? Не може ли онзи, който инструктира народите да ги поправят? Учителят на човечеството няма ли знания? Господ знае мислите на човека, че те са само вятър. Като видите думите на всемогъщия Бог, който ви мащабира, измерва, ви съди, кой би могъл да ви спаси? Никой. Сега ще платите най-скъпата цена, която никога досега не е правена. В съобщенията 1, 2,3, 5,6 и 8 ясно са написани мерките, които ще бъдат предприети. Те бяха спрени досега, за да ви покаят, но вие пренебрегнахте, смяхте се и го изхвърлихте, така че всичко има свой лимит и сега се издават следните заповеди и команди. Заповеди и решения на всемогъщия Бог, доверени слуги и роби, които ще бъдат ефективни, тъй като пристигнаха в ръцете на вашия представител тук в Адис Абеба, Етиопия. Откритието на Абджан 18, прочетете го за справка. Всички решения многократно са били разказвани и давани на всички заинтересовани страни в съобщения 1,2, 3,5, 6 и 8, които трябва да бъдат въведени в изпълнение, защото никога не сте ги приемали като съвет и предупреждение на всемогъщия Бог. Отвъд това вие пренебрегвахте дори да се смеете и сте ги хвърлили като мръсна материя са вашите повтарящи се демонизирани постъпки. Изпитахте търпението на всемогъщия Бог, така че дойде време за вземане на решения и прилагане на всички мерки, както беше казано във всички съобщения. Това е причината, ние доверените слуги и роби на всемогъщия Бог издадохме настоящото командно писмо и заповеди да бъдат въведени в сила. Основните цели на държавите, които скоро ще се сблъскат с наказателните ръце на всемогъщия Бог, са следните: САЩ, Великобритания, Китай, Франция, Германия, Канада, Сауд Арабия, Русия, Египт, Индия, Северна Корея, Пакистан, Полша, Румъния, Бугария, Виетнам, Обединените арабски емирства, Австралия, Япония, Иран, Израел, Швейцария, Испания, Белгия, Южна Корея, Австрия, Украина, Норвегия, Швеция, Финландия, Бразилия, Нузлен, Торк, Филипините, Индонезия, Дубай, Оман, Квит, Южна Африка, Италия. Ета и онези нации или държави, които са разработили, натрупани на склад оръжия за масово унищожаване като ядрени, неутронни, химически,
биологични запетая, а също и тежки конвенционални масови разрушителни бомби, ще бъдат основни цели. Кои са тези държави? Едно са Съединените американски щати, тази страна, в която всеки човек, във всяко кътче на света я познава, тя е най-голямата и първата нация, която застана срещу думите, завещанията, заповедите и заповедите на всемогъщия Бог от началото на нейните творения като държава. САЩ се разглеждат като лидер или полиция на държавите от целия свят. Вярно е, че тя е почти Бог на всички народи по света. Тя унищожи света, като наложи волята на демон дявол. Тя все още прави това, а също така принуждава останалите страни от целия свят да следват примера, както и тя. В продължение на почти 200 години тя беше съдена и през последните години многократно и се разказваше за невижданите си грехове и престъпления за масово унищожение във всички държави по света, в които е инсталирала своите марионетни правителства. Тя е майка на войни, прелюбодеяние, Содом, на всеки състояние на света волно или насилствено направиха и правят това, което тя му нарежда, така че в цялата си състояние качулка не следните действия ще бъдат предприети. Сенатът, Конгресът с всички техни представители, тази нар, републиканци и демократи, администрацията на Тръмп с всичките и материали, всички въоръжени сили, които обслужват нейния интерес, всички апарати за сигурност като ЦРУ, ФБР, НСК, всички брегови охранители, всички военни бази в нейната граница и на борда, на всички инсталации за събиране на разузнавателни постове, всички военни кораби, военни самолети, всичките и международни застраховки на банките ще бъдат изкоренени и унищожени без никаква милост. Нейното пълно унищожение от всички природни сили ще бъде неограничено. Целият свят ще стане свидетел на това. Всички останали правителства на щатите, когато видите, че тези мерки се случват на вашия господар САЩ, трябва да сте сигурни в съдбата си. Ще ви каже това, и вие ще бъдете направени така, както има вашият Бог САЩ. И не забравяйте какъв ще бъде резултатът. Да разпалите гнева на всемогъщия Бог, а също така да пренебрегнете посланията й. Означава, че изпълнителната заповед на всемогъщия Бог има доверие на роби и слуги. Ако не помолят всемогъщия Бог за неговата милост, никой няма да ви попречи да бъдете напълно унищожени и изтрити от лицата на земята. Две обединено кралство, в обединеното кралство е най-демонизирани държави в света. Тя почти колонизира повечето държави по света, толкова много днешни състояния получиха обвързана армия от нея. Великобритания е най-дъговият враг на всемогъщия Бог. Тя е реална картина на демона в реалното му физическо съществуване. Дори САЩ, Франция, Германия, всички основни членове на ЕС бяха насочени в нелегална структура от Луцифер, инсталирана кралица Елзебис на втория. Нейната държавна структура е домът на общините, премиерът или представител на труда, или консервативна партия, Обединеното кралство, най-мразените държави на земята, ще плаща скъпа цена, невиждана в историята на човечеството. Нищо няма да остане недокоснато от държавата и щатите на Обединеното кралство под чадъра си. Тя ще бъде напълно унищожена, без нищо да остане като останали симптоми. Останалите правителства на нациите, когато видите, че тези неща се случват, следващата стъпка ще бъдете вие самите. Кралските семейства на Обединеното кралство, кралицата, принцовете и принцесите, всички ще отидат до окончателното си напускане на този свят. Те ще станат история, когато това се случи. Нека бъде симптом за всички вас, които ще последват примера. Великобритания, Камерата на общините, всички около и консервативната партия членове, всички съдебната инфраструктури, всички международни и местни банки, всички застрахователна компания, всички административни монтаж, всички сили за сигурност като МИ-5, М-16, Скотланд Ярд и тази, на всичко ока въоръжен сили, всички интернационални компании, както и судовата му кърлеж и демонизираното население ще бъдат основна цел. Всички Обединеното кралство и неговите издънки, като Австралия, ще бъдат елиминирани и ще бъдат консумирани от невиждан огън, и също така от всички сили на природата, нейното страдание,
и САЩ ще бъдат непрекъснати. Това ще ги накара да молят за смърт. Това действие ще започне скоро, след като получите това писмо за изпълнение и заповед на Всемогъщия Бог, доверени слуги и роби. Три Китай, тези напълно демонизирани и поклонници на дракони ще се считат за САЩ и Великобритания. Тези нации са най-населената държава на нашата земя. Китай като цяло никога няма да остане да съществува като държава, изобщо ен. Китайското събрание на народа, държавният апарат, ръководен от нейния президент Лъй Пинг, са отговорни за цялото му унищожение. Тя е еднакво разглеждана като САЩ и Великобритания, Русия, Франция, Германия, Саудитска Арабия, Египет, арабски емир с два ще бъдат измерени, мащабирани и ще бъдат разглеждани като САЩ, Великобритания. Така че наказанието им е същото като на САЩ и Великобритания. 4 Франция, Русия, Индия, Израел, Пакистан, Северна Корея, Иран по пътя на притежаване на ядрена енергия. Точка, както споменах погоре, вие ще бъдете елиминирани, прекратени и ще станете история. Всички религиозни области, или са малки, или големи, те вече са преглеждани и оценявани от Всемогъщия Бог въз основа на резултата. Те ще платят най-високата цена, което означава, че ще бъдат заличени от лицата на земята. Единствената вяра, която ще царува на всички лица на земята, ще бъде Техахедо. Ортодоксна вяра Туехидо Оретадъкс. Църквата на Етиопия ще бъде единствената религия, която ще ръководи целия свят към техния истински баща Всемогъщ Бог и ще бъде управляващата религия на земята. Целият свят и всички човешки видове скоро ще се сблъскат с историческите мерки на Всемогъщия Бог. След като виждат тежко наказание, всички народи на земята трябва да подадат ръцете си на слуги и роби на Всемогъщия Бог, които живеят и скоро ще царуват в Етиопия. За да получите нещо или някакви решения, трябва да коленете и да молите за тяхната милост. Трябва да знаете и да сте сигурни, че без тяхната молитва и стремеж към милостивата ръка на Всемогъщия Бог никой на земята не би могъл да ви спаси. Точка, когато всички тежки мерки започнат да ви свалят, помнете защо се е случило. Единствената причина, която трябва да знаете, е, че съдът на Всемогъщия Бог, който ви предавах почти години, ще бъде единствената причина. Не изневерявайте нациите си, като изкуствено прикривате, което никога не ти помага. Цялостното опустошение и унищожаване на света ще проистича от всички съобщения 1, 2,3, 5,6 и 8. Всичко е описано и ясно отбелязано. Съобщенията ви мащабират, измерват и оценяват въз основа на резултата, получен от трайните ви дела. Днешните действия идват да ви прекратят. След това целият свят ще бъде даден на доверените слуги и роби на Всемогъщия Бог. Това писмо за заповед и заповед дойде да реши съдбата ви на съществуване или несъществуване. Това става ясно какво означава това писмо за изпълнителен ред на Всемогъщия Бог, доверени слуги и роби. Когато процесът на вашето унищожение започне и се възобнови, трябва да помислите два пъти, преди да опитате толкова много начини за съпротива. Естествено е, че и аз го очаквам, но никога не спира пълното ви унищожение. Повтарям го отново, единственото решение, достъпно за вас, тъй като нациите, правителствата и лидерите на вашите държави са да молят, коленичат и изливат сълзите си в лицето на Всемогъщия Бог, доверен на слуги и роби, които живеят в родината си Етиопия. Те могат или не могат да ви приемат, но вие трябва да го направите, докато не покажат своята милост. Помнете, че Всемогъщият Бог се доверяваше на слуги, а роби са неговите обичани синове. Той ги чува, той приема тяхната молитва и им дава своя отговор. И тъй като наказанието дойде по тяхно искане, решенията ще дойдат и по молба за милост към Всемогъщия Бог, техния баща. Кога Всемогъщият Бог ще помита, опустошава, заличава действието, трябва да е ясно на всички вас. Целият свят няма да върви както обикновено днес. Всички нации, правителства и населението като цяло живеят и служат по волята и заповедта на дявола. Това вие също никога няма да отречете. Всички ваши конституции, закони, заповеди, така наречената демокрация, бяха дадени на всички от вашия господар демон змията. Точка и запетая. Така че от появата на
Това писмо за изпълнение, издадено от всемогъщия Г от надеждни слуги и роби, всичко, което сте инсталирали, трябва да бъде изтрито и волята, заповедта и заповедите на всемогъщия Бог да бъдат насадени. Всяка сила на земята трябва да бъде прехвърлена на доверените слуги и роби на всемогъщия Бог. Ако не бъде постигната тази воля на Господа всемогъщ, вашето пълно унищожение никога няма да бъде спряно. Това трябва да е ясно за всички народи на земята, въпреки че ще пренебрегнете настоящото командно и командно писмо. Благодаря, че просто го прочетохте. За уважение и искреност подпишете пръстов отпечатък довереният слуга и роб на всемогъщия Г. Довереният слуга и роби на Дева.